Кои са най-предпочитаните вина у нас и с какво да експериментираме? Говорят експертите в търговията с вино. Това е Димитър, който е специалист и познавач на хубаво вино и може да се похвали с опита си като жури на международни конкурси за напитката на боговете. България е известна с изключителните Каберне Совиньон, Мерло, Сира, Каберне Фран, но и напоследък за наша голяма радост и с българските местни сортове Маврут, Рубин, Мелник. Много интересни вина от Мелник, от Мелнишкия край има напоследък. Така че тях най-вече предлагаме българските местни сортове червени. Забелязва се една много интересна тенденция към нестандартните напитки и в частност нестандартно вино. Вие забелязвате ли същото и какво по-интересно и по-нетрадиционно вие предлагате тук? Точно така, има така доста хубав завой към нестандартните напитки, както вие казахте. Ние предлагаме днес коктейл от праскови с пенливо вино. Тенденции в винопроизводството и суровината са все по-модерни и добре приети от потребителите. Плодовото вино е много предпочитано и от българите. В България има доста сериозен завой и интерес към така наречените вина, направени от малини. Има също така с най-различни вариации, с вино, чисто малиново вино. Това е един тренд, който се усеща все повече. Голям интерес е и към всякакви коктейли с вино. Също така, по нестандартните, макар и по един доста стар начин направени на вино, са така наречените оранжеви вина. Това е оранжевите вина, са направени от бяло грозде, но в контакт с ципите. И една много стара технология за направа, но сега сякаш тя се преоткрива и така наречените оранжеви вина са напоследък много популярни. Къде е българското вино в контекста на световните вина и другите европейски вина? Когато говорим за качество, българските вина са на световно ниво. И аз това го знам и от собствен опит, знам го и професионално, защото съм жури на един от най-големите международни конкурси в света. Димитър е дегустатор на вина от цял свят и дава своята експертна оценка при класирането им. Мога да ви кажа, че българските вина стоят много високо като качество. Качеството го имаме, но там идват и някои проблеми, които са свързани с цената. Българските вина са доста скъпи на фона на някои други вина, които се продават от региона. Като че ли репутацията на външните пазари за България е страна, която произвежда евтини вина, а ние произвеждаме все по-хубави и все по-качествени, съответно на по-висока цена вина. И затова експорта доста страда напоследък. Но аз, ако мога да си позволя да дам съвет, бих посъветвал всички производители в България да продължават да работят в качествената посока, по-малко, по-качествено. Българските вина са отличени с златни медали и тази година на международни конкурси. Като експерт Димитър сподели, че това е голям напредък, предвид факта, че дълги години не сме имали отличено вино. Попитахме сомелиера какви вина да подберем за трапезите по празниците. Постните, особено ако има сърми и нещо по-кисело в тях, винаги трябва да съчетаваме кисело с кисело, т.е. едно хубаво бяло вино от сорта Sauvignon Blanc, да речем, или от сорта Димят, български сорт Димят, който е с много висока киселинност. Ето на българска тема сме български сърмички с Димят, български сорт, който е сравнително неутрален аромат, но има много красива, много хубава киселинност, която прекрасно ще се върже с сърмичките. За десерт с тиква, вина, които са с лек достатъчна захар. Ние предлагаме, между другото, на една изба един гивюрт стръмняр, който е с лека сладост. Тиквените десерти не са много сладки, така че едно вино, което е с висока киселинност и сладост, би било чудесно. Естествено, за големите сложни ястия от месо, от червено месо, винаги препоръчваме плътни, гъсти червени вина. Пенливото вино пък задължително трябва да присъства на новогодишната трапеза. Експерта посъветва да заложим на по-качествено, за да се насладим на момента и да се поглезим в първите минути на 2020.